Както вече съобщихме в края на миналата работна седмица, с поредица мероприятия в Коприщица бяха отбелязани 190 години от рождението на Любен Каравелов. Като част от събитията беше и двудневната научна конференция под надслов «С перо и меч за свобода и независимост». Форумът беше открит от доцент доктор Пламен Божинов. Доклади бяха изготвени от служители на Института за исторически изследвания при БАН, от почетния председател на научното дружество на българистите на Република Северна Македония, лектори от Пловдивски университет Паисий Хилендарски, регионален исторически музей Велико Търново и Светлана Мухова от Коприщица. Мухова представи най-новите изследвания на османските архиви, от които се черпи информация за семействата на бележити коприщенци. В темите, обсъждани на форума, бяха разгледани както историческото развитие на Коприщица през Възраждането, така и политическите виждания на Любен Каравелов за бъдещото устройство на България, както и взаимодействията между култура, църква и революция през този период. Организатори на честванията бяха Община Коприщица, Дирекция на музеите Коприщица, Институт за исторически изследвания при БАН, Софийски университет Климент Охридски и Средно училище Любен Каравелов Коприщица.